500 хиляди на седмица. Айде, пробвам да запуснам
Скажи, вообще ли вы ланчик? И прибитка ши? Вече няма да се носим, ще сме нещастни. Или вече сме доволни. Thank you.
А, съм виска тази папа инженер. Един отиди по крика. Magistrala je bila na ljudsko, bila na stranu, nekaj.
перечила, там, это, мой коллега очень хорошо Thank you.
че на тръбвата, не виждам. Такая парзалка в тот бойер.
Чао, Вики, поздрави, Начо!